Най-сериозната техника, която намерих в Тему. Вижте какво открих. За пръв път реших да си поръчам тех джаджи от Тему и вижте какво дойде. DJI, Philips, таблети и какво ли още не. Ето това, например, е моят нов DJI микрофон, който сега ще ви го покажа. Уникално як, супер газарийски, идва в ей такава опаковчица, вътре си го отваряш. И какво да видиш? Уникалното микрофонче. Ето го, за вятър има неща, които можеш да си сложиш. Също така, ето го микрофончето, идва на зарядно. Уникална газария. Много е готино. Също така, съм си взел и едно бяло, защото зависи с каква тениска си, какво да си сложиш. Следващия уникален продукт, уникален, който си взех, са слушалки Philips. Само вижте за какво иде реч. Уникална слушалка Philips, която, ето, вижте, имаш left, right, слагаш уникално, бам, слушаш си, ето да видите, много са яки. Уникално и нещо ново, не са с wireless Bluetooth или какво е, а с кабелче. Защо? За да не си увреждаме главата. Следващото нещо, което е пак на Philips, е уникално, ето този челник, който, както виждате, може да си го сложите и на главата. Уникален челник, супер силен е. И сега ще ви покажа нещо вече уникално. Това е новият ми таблет. Ето го. Android. Какво ли още не. Много е як. Ето сега ще ви го покажа. Ето го таблетчето. Супер яко е. Ето може да го видите. Въвеждате си нещата в Google, от Google акаунта. Ето аз сега ще си го отключа. Цак. Зарежда си, имаш си YouTube-че, имаш си абсолютно всичко, каквото искаш. Честно да ви кажа, доста сериозна техника и тук идва най-интересното. Тему в момента има промоция, в която можеш да вземеш два продукта за 0 евро при направена поръчка. Ето сега ще ти кажа и как става. Отваряш Тему, въвеждаш ето този код в търсачката и след това ти се отваря страница с продуктите от промоцията. И да, точно така, можеш да вземеш точно ето такива джаджи оттам. Много е просто. Просто въвеждаш този код в търсачката и си избираш два продукта. Пробвай го и вземи своите слушалки Philips за 0 евро.